Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Creator 868BG и днес ще ви покажа как да си направите Bukkit сервер. Първо си създадете една папка. Кръщате си както си искате, аз няма да кръщавам. Влизате в Google и пишете Bukkit. Влизате в Bukkit Forums, после GetCraft Bukkit, цъкате там. И слизате надолу, копирате ето това. Излизате от тук. Пишете пак в Google Craft Bukkit. И цъкате ето тук. Тук ще намерите почти всякакви версии, може би. За да си направите сервера. Нали, с каква версия да ви е. Аз ще изтегля една точка, не знам, айде 8 и после влизате в папката, създавате текстов документ и тук пишете, нали, по-точно поставяте това, което го копирахме в там Bukkit форум сайта. И това го променяте на false. Значи, тук ви са нали, с колко да ви са хости сервера. Аз ще го направя 1000, сега. Например, 1000 е, нали, 1000 мегабайта е 1 гигабайт RAM. И значи, не знам, колкото ви е силен компютъра и толкова, нали, ако го направите сега за 5 гигабайта RAM, например, може да не ви стане, ако ви е малко слабичък такъв компютъра, може да не ви стане, ама все пак сега, значи да преминем към другото. Тук Craft Bukkit си го преименувате само на Craft Bukkit. И тук може да си го промените, но и трябва и Craft Bukkit тук да ви си го, нали, да си го преименувате. Значи, аз ще го преименувам на 000. И тук също пишете 000, защото иначе няма да ви стане сервера. Тук си пишете както искате, нали, старта да ви е. Ето, но задължително трябва да завършва на бат. И запиши така. Ето ви е конзолата. Значи, опала, да. Тъй. Отваряте си конзолата. Чакайте малко, тъй. Аре ме зареждай. И сега ще се зареди. Ето, зарежда. Значи, ако има такова объркване, влизате в EULA, нали, той е текстов документ, и това тук го промените на True. После го сейфате. Запиши така. После пак си стартвате сервера. И сега ще зареди. Ето, готово е. Другия епизод, нали, ще ви покажа как да си направите си сервера, по-точно с реална IP, и ще ви дам някои плагини, полезни за сервера. Ето, и още нещо, нали, за сервера. Когато зареди това, нали, няма да го затваряте от хикса, защото ще ви се прецака целият сервер, а пък ще напишете просто стоп. Сега ще видите. Ето, пишете стоп. И то ви сейфа
world-ите. Ето, NetHer, обикновения world, the end и така. Искате после Enter и готово. Това беше от мене. Аз съм Креатор 868BG. До скоро!